Добър вечер, приятели! Както предварително обявих, сега ще имам едно съвсем кратко живо предаване, на което ще отговоря на всякакви въпроси, които касаят шаха. По-специално ще говоря за поредната 12-та федерация по шах. Ако няма никакви въпроси, просто ще приключа и ще ви оставя на спокойствие. Причината за толкова късно включване е новата супер новина. Вчера в 6 без нещо вечерта, по-скоро в 17:32 минути, е входирано в Търговския регистър заявление от 3 учредители: Росен Русев, Разград Абритус, Николай Тодоров, Великия, ЗКПЧ от Левски, София, и Недел Чепаринов от Шахклуб Асенец 2006. с 11 по-точно, тъй като 15 човека са присъствали по документи, но 11 човека са управителен съвет, като управителният съвет е абсолютно същият, който беше избран 24 септември 2023 година. Тоест на лице, тъй като срокът за регистрация е 3 работни дни, това значи, че евентуално вторник може да очакваме окончателно регистрирана новата поредна 12-та българска федерация по шах. Това надхвърля всякакви абсурди, вече и на мен ми става не смешно, гротескно, не тъжно, просто нямам думи, но това е безспорен факт, съвсем секретно учредена. Пак казвам, за тези, които по-късно се включиха, отговарям на всякакви въпроси, тъй като това, което става, е нещо надхвърлищо, даже и възможностите на българския шахов кретенизъм. Аз не бях уведомен за такава федерация, носиха се слухове, естествено имах много информация, но съобщавам този факт едва сега, когато държа в ръцете си всички документи. Устава, например, е много смешен. Явно е правен на човек, който не разбира от нищичко от право. Това, разбира се, може да бъде само господин Градев, известният експерт по спортно право. Само ще... Пълен с глупости устава. Само ще посоча един факт, който всеки може да го види, а и със сигурност в момента ме гледат някои от учредителите, а именно, че право да бъдат членове на тази българска спортна федерация по шахмат могат да бъдат и фирми, могат да бъдат и всякакви юридически лица, т.е. аз смятам Националния синдикат Спартак, на който съм председател, да подаде документи за членство. Също тук имаме 1, 2, 3, 5 такива търговски фирми, които в момента ми са под ръка. Имам още към 50. Смятам, че с моите към 50 фирми, като подам документи, не може да ми се откаже, защото отговарям на всякакви изисквания на устава. Отделен е кретенизма, че тук отново виждаме прословутия академик Чернев. Знаете с него какво се случи. Тук отново виждаме много хора, които не би трябвало да бъдат в управителния съвет. На всичко отгоре подписите явно са фалшифицирани, тъй като Минко Шишков как може от Варна да дойде до София, че да се подпише, да не продължавам. Насъбрали са хората на едно място и съответно си уж подписват такива документи. Значи подписите, които стоят отдолу, са на, както вече казах, 15 човека. Така че това е по документалната част по тази регистрация. Моралната част всеки я знае, тя е абсолютно неописуема, а именно 12 федерации по шах, нали уж се обединявахме, нали уж говорихме какво ли не. Аз естествено веднага, когато разбрах, тъй като съвестта ми е чиста, се обадих, свързах се с господин Милен Василев и новия президент на старата федерация, или старият президент на новата федерация, вече аз се обърквам, и с господин Георги Градев и т.н. И поставих съвсем логичния въпрос. Добре де, нали и ФИДЕ, и ЕШС, и цялата общественост, и медиите знаят, че се обединяват федерации. Така беше оповестено, че 4 български федерации се обединяват.
но ми беше отговорно, гледай си работата, излъгахме. И аз съм потресен. Как излъгахме? Излъгахме, казват, федерациите не се обединяват, обединяват се клубовете. Ако искате, може да ги питате. Ето, пред цяла България го заявявам. И сега в момента питам, а тази нова федерация, тя обединение ли е и на кого е обединение? Значи има само 3 клуба членове на тази нова федерация. И всички знаем кой е Николай Тодоров, нали, и как много обича парите. И спокойно, нали, всеки желаещ може естествено да отиде да стане член на неговата федерация, да го окрадат. Лично аз нали, не препоръчам на никого нищо, някой да ни каже, че съм против обединения, въпреки че какво обединение с 3 клуба. Лично аз, моето мнение, тъй като съм президент на шах клуб Спартак, е, че ще изчакам, защото ситуацията в България е много динамична, много сложна. Първо говорих, и това го знаете, аз съм го казвал, проведах 40 минути разговор с министър Илиев, Димитър Илиев на спорта и 10-минутен разговор с заместника госпожа Дашева. Абсолютно съм категоричен, проверил съм го и с моите приятели в Министерството на спорта, че реалният министър е госпожа Дашева и тя, тъй като е човек на Васил Антонов и Весела Лечева, тя упражнява силно влияние, да не каже и пълен тотален контрол над министър Илиев, и министър Илиев няма никога да отнеме лиценза на Васил Антонов. Това е безспорен факт, ако искате, басирам се, който желае, ето публично го обявявам. Защо няма да го отнеме никога? Просто защото такива нареждания е получила. Той е една много мека личност. Март, ако не греша, 9 месеца, значи някъде 8-9 март би трябвало да бъде. Ще има ротация съгласно 9-месечната сглобка и тогава ще има министър на ГЕРБ. Кой как ще бъде не се знае, дано да не е Кралев, а и няма и да бъде. Ясно, че няма да бъде допуснат, но да се надяваме, че този министър на ГЕРБ, вече той ще отнеме лиценза на Антонов. Въпрос до господин Росен Шивачев. С такъв устав, който допуска и фирми, нямащи общо шах, тогава може да им се даде национален лиценз или пък такъв на ФИДЕ? Веднага отговарям на господин Шивачев. На ФИДЕ може, тъй като ФИДЕ няма забрана за такова нещо. Няма забрана да участват фирми и прочие. С Министерството за национална лиценз е малко по-сложно, тъй като много внимателно четах в случая Закон за физическо възпитание и спорт, съответните наредби. Допуснато е в закона, че може да участват и така наречените ПФК-та, професионални ПСК-та, професионални спортни клубове. Да речем, пример е тук ПФК-тата в професионалните футболни клубове, да участват в такива федерации. Тоест няма пряка забрана, на този факт наблягам, в закона няма пряка забрана да не се дава такъв национален лиценз. Но тук ситуацията е много по-сложна, тъй като, както казах, за една фирма най-обикновена няма никакви ограничения, докато за един спортен клуб, клуб по шах, примерно, има най-различни ограничения. Трябва да имаш база, трябва да имаш треньори, трябва да имаш какво ли не още. Една фирма се регистрира и много лесно, грубо казано, вада си 200 лева от джоба, действително, 200 лева, колко? Не са толкова много 200 лева, регистрирам 100 фирми по 2 лева, това е закона го позволява, за около 2-3 дена ги регистрирам всичките 100 фирми, на всичките съм съответно шеф, закона също го позволява и подавам документи за членство в Българска спортна федерация по шахмат, която е само българска. Нито е спортна, нито е федерация, нито е по шахмат, защото с моите 100 фирми при такъв развой на събитията, те няма как да ми откажат, защото отговарям на устава. Ако откажат, тогава естествено 100 фирми ги съдят и ще се получат доста добри хонорари. Трябва да ги приемат и с моите 100 фирми вече аз взимам властта в Българска спортна федерация по шахмат. Това е
всъщност слабостта на този устав. Така че обобщавам всичко като отговор на господин Шивачев. Не е пречка да получат национален лиценз, не е пречка устава да се получи лиценз на ФИДЕ. По-точната формулировка е да се приеме като член на ФИДЕ, но може изключително лесно да бъде взета властта от случайни елементи. Защото едни такива търговски фирми са много случайни. А от морална гледна точка пък такъв устав не отговаря на духа на шаха, на духа на спорта и е, как да го кажем, много глупо направен. Айде, директен ще бъда. Ако има някакви доуточняващи въпроси, господин Шивачев или някой друг, ще му отговоря. Така че да довърша мисълта ми, като председател на шахматен клуб Спартак, аз няма да подавам заявление за членство в тази федерация, поне в обозримото бъдеще. Повтарям първо, защото Антонов няма да... Федерацията на господин Антонов, БФШ 2022, няма да има отнет лиценз от този министър, а евентуално, казвам евентуално, защото не се знае и това, може да има отнет лиценз от новия министър на ГЕРБ. Второ, в този момент, когато се отнеме лиценза, съгласно закона, Даниел Иванов, кога ще се видим да пием по бира? Ами, когато искаш, аз съм винаги готов да пия, даже и с тебе, въпреки че ти не си никакъв пияч, господин Даниел Иванов. Продължавам по темата. Така че в една такава конюнктурна обстановка при отнемане на лиценз е много важно, тук хората не го знаят и ще го кажа, има практика на Върховния административен съд, че при отнемане на лиценза на дадена федерация, абсолютно всички клубове без изключение, независимо дали са били членове на тази федерация или не са били, в продължение на 6 месеца имат право да развиват своя спорт. Тоест, ако направя така една прогноза, че лиценза ще бъде отнет, да речем, април, примерно, за мен това е най-логичната дата април, нито е късно, нито е рано, то чак до октомври всеки клуб ще може да развие своята дейност. А тъй като сега сме октомври, то в близката една година не виждам никакви проблеми един клуб да развие дейност. Добавям важен факт, че това не са само мои думи, а и мои дела. Само през тази година шах клуб Спартак, който безспорно всички знаят, че няма лиценз, организира 10 турнира. Съвсем безпроблемно. Ето утре и други ден, 7-8 октомври, е 10-тия турнир в Централния клуб на пенсионера Пловдив и те, наблягам този факт, важат за международен рейтинг, важат и за български рейтинг. Надявам се, знаете, че ми бяха изпратени проверки от хората на господин Васил Антонов и от НАП, и от полиция. Така бяха неприятни моменти, не го отричам, но не можаха нищо да ми направят. Абсолютно нищо. И тези, които са гледали видеята, които съм публикувал, пряко предаване, са свидетели на ситуацията. Тоест, обобщавам, лиценза е една фикция. Единствената полза от лиценза е, че те кара да си по-спокоен и за по-дребните клубове да вземат някой друг лев от общините. Друга полза от лиценза няма. Това е една остаряла практика, която смятам, че е изключително демоде и е тоталитарна. Но такъв е закона. И като казах за тези проверки от НАП, които имах, една новина съвсем прясна от днес. Припомням фактологията накратко. Когато правих турнир през месец март в картина галерия Елизиум, много хора знаят, дойде проверка от НАП, съответно аз им казах, гледайте си работата и смях им се, те нищо не можаха да ми направят, затова има много свидетели, протокол даже правиха, но хванаха там едно момиченце от фундация Елизиум, направиха и момиченцето горкото хем, им казах, нищо не подписвайте, нападжиите са алчни, кретени, никадърници,
Направо и в очите им го казах и те стоят така като препарирани. Казват, ма как така, Кортенков, господине, ще отказват и проект. Аз казвам, извикайте полиция. И те стоят, нищо не могат да направят, но направиха протокол и за съжаление тази фундация Елизиум я запечатаха за 2 седмици и я глобиха 3000 лева. И тези, които знаят, трябваше да се премести на друго място да играем турнирите. Защо го казвам това? Защото въпреки, че нямах никаква вина, напротив, бях предупредил какво и как да се прави, проявих така своите вътрешни убеждения и реших да помогна на фундация Елизиум. Преди около 2-3 седмици беше първото дело по запечатването в Пловдивския административен съд. Явих се като свидетел. Делото мина изключително добре, обявено е за решаване и смятам, че ще бъде спечелено. Убеден съм, че ще бъде спечелено. То е всъщност по-скоро така символично, но второто, което беше по-важно и е по-важно за 3000 лева, защото това е сериозна глоба, беше днес. Последното заседание, бяха няколко заседания, днес беше последното, разпитаха ме като свидетел в районен съд Пловдив, тъй като се води административно-наказателно дело и представянето ми беше блестящо. Знаете, че аз съм скромен, няма да кажа по-силни думи. Съвсем мек ще бъда и категорично обявено е за решаване и ще бъде спечелено от фундация Елизиум. След това, съответно, ще има дела по ЗОДОВ за нанесени вреди и прочее и прочее. Но това го казвам във връзка с това, че тъй като аз знам, че ние се движим по Божиите закони, някой може да ги наричат вселенски, един от тях е закона за кармата. След като извърших така, може да се каже едно сравнително добро дело, се седнахме, разговорихме се с хората от фундация Елизиум и се оказа нещо много интересно, свързано с току-що учредената федерация, затова бях толкова обстоен, а именно казват ми, знаеш ли, че другия месец, средата на ноември, тук ще има няколко дневна, 10-дневна даже изложба на един известен играч на шах. И аз викам, бре, за какво става дума? Викам, помислих си, че някои са майтапи и ми казаха, не, даже е член на управителните съвети на 2 федерации по шах. И тогава аз вече... Извинете, това става днес. Това става днес след обед. Аз започвам вече да перкулясвам. И към какво става тук? Кой е той човек? Как се казва? Някакъв академик по рисуване. Изобразително изкуство. И тогава вече взе да ми така проблясва в черепната кутия за какво става въпрос. Оказа се, че всеизвестния, тъй като достатъчно е дъвкан по форумите, академик Георги Чернев, който си е направил академия, която даже не е юридическо лице и се самопровъзгласил за академик, е член на 2 управителни съвета. И тук вече започнах да разплитам чорапа и съответно за тази федерация новоучредената стана дума. Така стигнах до подробностите, но да ви кажа, човека предлага много добре своите картини. Знаете, там една блёжда беше подарил ли на госпожа Антонета Стефанова, има снимки с това. Видях какви му са цените. Значи една картина му струва 300 лева. Сериозна работа. А ако вземеш 3 картини, ги продава за по 200 лева. Тоест, преминал е на един изключително сериозен икономически механизъм. Рисува някаква цапаница там за 20-30 лева боите. Даже рамката струва по-скъпо. И съответно ги продава на парче с отстъпка. Така че заповядайте, купете си картини от академик Чернев, който е управител на съвет на 2 федерации, много голяма личност, председател на на Софийската стоково парична борса, директор на банка, директор на предприятия и много артист и много други неща. Този човек сега във вторник е определен за член на управителния съвет на новата федерация. Тоест,
Такива хора ще ви управляват. Това мога още много да говоря, но време е вече за вечерната ракия. Ако няма никакви въпроси, приключвам. Отговорих на 2 въпроса. За съжаление не виждам други. Това беше, приятели, от мен. За съжаление, с огромна тега обобщавам, че това, което става, е продължаване на копаенето на дъното надолу. Даниел Иванов, моя не се ли вижда? За кое? Твоя не го виждам. И сега, ако искаш да го видя твоя, трябва да го покажеш. Иначе как да го видя? Но отговарям на въпроса на Даниел Иванов. Въпросът е, моя не се ли вижда? Отговарям, не, твоя не се вижда. Аз си отговорих, господин Иванов, още веднъж. Питаш, кога ще си видим да пием по бира и да се поскараме тепа безплатен масов шах? Казах винаги. Заповядай. Утре, други ден са в Централния клуб на пенсионера в Пловдив. На турнир. Наградният фонд е над 1000 лева. Има награди за всички. През 200 единици рейтинг и моделни турнири. Боян Тонков, здрасти, Наско, за всички си с Брука. В момента говори за бък и шаха по Еврокон. Съжалявам Брука да си е обявил своята пледуария, но ще видим повторението. Каквото има, го казах, видяхте, че беше съвсем накратко, за съжаление много тъжно. 12-та федерация е поредния крах и мога само да съжалявам. Господин Милен Василев явно е излъган от Градев, но какво да се прави? Всеки сам е ковач на своето житейско щастие. Това е от мен, приятели. Приключвам. Който желае, знаете, винаги може да се свържи с мен, да зададе въпроси, имейла atакурт@bbv.bg, телефона ми е 0899 20 34 68. Винаги съм готов да помогна. Това беше от мен. Айде, че е ракиено време. Чао!